Здравей! Аз съм Иван Динев Устата и в момента съм пред завод Арсенал, град Казанлък. В завод Арсенал се произвеждат оръжия и боеприпаси, а с оръжията и боеприпасите се водят войни. С тях не се печели мир. Мир се печели единствено с химикал. И точно с този химикал аз смятам да се включа в референдумът, който ще даде власт на българския народ, на теб, на мен. Референдумът, който е изцяло граждански, без обвързаност с политически партии и спонсори. Ако и ти решиш да го направиш, посети сайта народна.me, изтегли бланката за подписи, разпечатай на хартия, или ако нямаш тази възможност, може да се подпишеш и електронно. Отнема изключително малко време. Разчитам на теб да го направиш, защото успехът на този референдум ще означава, че по всички важни въпроси в държавата ще има възможност да реши народа. Посети сайта народна.me за повече информация и разпространи на свои приятели и роднини. Благодаря ти.